What's up, пичове и пички? Тук отново сме с Николас, бурния коса му векат на Галено. Бурния коса? Значи бурния коса? И нещо обсъждаме, познаваме някакви известни личности. Аз как се навирам тук? Следва, че не ме вижда камерата. Е, това е по-лесно, Дарина. А, не, Десита. Това е Дара. А, Дара е, да. Много е готина, да. Ако е тя, тя няма нищо лошо, какво да кажа за нея. Дара е, да. Ти си обработвал тази снимка. Даже аз съм я обработвал тази снимка. Нямам какво лошо да кажа за нея. Това е... Ицака. Ицака, да. Това е Ицака, няма как го бъркаме. Значи този човек сме гледали един месец. Един месец той коварен поглед ни е будил всяка сутрин. Взимам Ицака с Гришо в нас. Да, да. Много ми е симпатичен Ицака. Няма как да го бъркаме. Пис. Пис, мадъфакърс. Това е Вирго. Много си бързо е. Според мен е Вирго. Вирго е, той някой друг да е с това тук кози... Не. Май какво ще кажеш так. Просто. Вирго е супер. А, и аз много го харесвам. Да, но малко повече, но и Вирго няма да върна. Ама ти само за мислиш, бе, Николасе. Симпатичен е доста, няма да лъжи, да. А тук без статус, той без статус не е. Без статус и го взимаме всякак. Няма да бъдеш. Това вече няма идея. Това е Юлиан Ваклин. Как го пълно познава? Майския. Пик-пук. Какъв пик-пук, бе? Ай, кой е този? А, това е той от Sunny Beach, той е... Не, Иво Аръков, сигурно с него ще го познава. Но... Знаеш, че се казва Иво Аръков. Иво Аръков ще го познава само по косма на вежата. Обаче този не мога да го познава. Изследвал си го космите ти. Този не мога да го позная, за жалост. Я да Е, как се казва, казахте? Как се казва той? Филип Киркоров, кой? Той не беше ли новия Ерген? Филип Буков. Аз май ще да. Еми, хич не е зле. Тези Александрова, моята любимка, нямаше как да ме. О, да, това е тедито. Нищо хубаво няма какво да кажа за нея. Ти? Ти? Как ми ти вижда тук на кучицата? Еми, не ми е симпатична, няма да лъжа. Ма как, виж я? Барби. Ама виж, не виждаш ли? Не. Просто я смениме. Това е... Боян! Това е Боян! Айде, щях да издам нещо без да искам. Те много близки приятели ставаме с него. Те са много близки приятели, да. Кой е този? Аз съм Колев с степната вежда и това. Последни наблюдения имам за него в X-Factor ти. Аз май миналия път тук ми го предлагахте, се опитвахте да ми го сложите. Това обаче нещо. Симпатичен е. Той прилича на на макак! Макак! Само ми кажи женски или мъжки е това. Което аз си кой човек, как може да изпусна такова нещо в интернет? Ще му пиша допълнително за това. О, това са знаменита ли? Не, са Стела Павлова ли? Това е Стела, Стелчето, да. Дали се чукала с Андер в къщата с не, със сигурност. Не искам да знам. Не ми доста се чуках! Това е... Знай го, да кажи го. Няма как да не го знаеш. Ай, давам ти възможност. Не е 69. Не е Лил Бейби. Не е Веселин Маринов. Това е Наси. Това е Наси. Това е... Айде. Тя се прави, че не го познавам, но това е Мрак. Това е Мрак Стораро. Сплетките е като 69 тук. Ами, нали на мен ми е близък приятел, на Стефи е... Любимец от... От детската градина. Ами не от детската градина. Ама ходила до Стара Загора за негово участие. Абе глупо. Да, да. Просто беше интересно, аз никога не бях ходила така. Даже после... После и се запознах. Вие сте и запознахте се. аз ги запознах. Още какво стана? Не направо в Стара Загора останахме. Дарина останахме със Мрак там. Не знам. Може би трябва да го питаме и него. Върни се. Кажи. Какво за Мрак? Кажи. Познавате ли се? Пуши много трева, пуши повече от мен. Глупости! Да, пуши повече от мен. Значи искам да ви кажа, че на този пич имам само слогов на тревата. Глупости! Ох, fly with me, пиши там. Знам, че беше хубаво да ги взема. Емо, обичам те. С теб съм до края. Чакай малко, тихо. Ебал се, няма как да пуши повече трева от мен.